Ето, че отново рецепта за хора, които не обичат да прекарват много време в кухнята, но пък обичат да похапват. Рецептата е за така наречена Dutch Baby палачинка. Тя се приготвя изцяло на фурна. Аз обаче ви предлагам не класическата рецепта, тъй като заместих бялото брашно с оризово и бадемово такова. А бялата захар замених с еритритол. Техниката се състои в това, че няма такава. Просто смесваме всичките продукти в една купа и ги изсипваме в предварително загрята тава, намаслена с масло. Докато палачинката се пече, ще приготвим ягодов сос, който също няма бяла захар. Ако ви остане ягодовия сос след тази закуска и той престои, имайте предвид, че еритритолът може да кристализира. При необходимост загрейте сос отново. Тази палачинка не се надига толкова силно като оригиналната, но е изключително вкусна.